Здравейте! Аз съм Супер 108, днес ще играем Майнкрафт. Добре. Добре. Паднахме с на интересно място. Ще съберем малко дървенца, ще съберем камъни, равни така неща, ще направим една малка къщичка. Ще ви покажа как само за един ден да се направите къща. Много е. Може да направя поредица. Как само за няколко дни да се изживеете, много да си... Как само за седмица да си живеете добре. Направя повече света. След поредицата може да направя някой сървър, може да играя с някой приятел. Препоръчвам ви да се абонирате за Маратасос, човека на когото дължа това, че има Майнкрафт. Качва яки клипове, поне на мен ми харесват. Абонирайте се за канала му. Не забравяйте да се абонирате и за мен. Защо съм такива? Харесайте клипа. И се постарая вече да снимам от компютър. Ако не стане, ще стане така. Сега ще имам дървеца и ги обработвам. И почваме да се строим и оправяме нещата. Не знам дали ще намерим все. Желателно е да намерим. Кажем сега колко дървета ще. Али бе, не съм с скина си. По един стак 16. Не е зле. Стигна. Така, само да кажа, това не е скина. Просто преинсталирах телефона си и забравих да сложа нов скин. Иначе само името ми е Супер 108. Това съм аз. Няма да качвам само на Майнкрафт. Може на разни други игри, нямам идея. Това ще се случи. Но сега да си убием крачки. Тях овца. Наблизо. Супер, дървце. Имаме да се направим лекице. Първе. Тези овце много. Така, сега трябва да си направим един крафтинг тейбъл. Да. Да. Много супер въглища. Може да намерим айрон, ама не сме подготвени за айрон. Още е добре, ако намерим. Трябва да съберем достатъчно камък за една кирка.
Може и меч, и брадва, не знам, какво искате си правите ви. Аз ще си направя само за кирка и печка. Печката ще ми трябва задължително. И че намерихме въглища. Само едно. Нищо от него. Ще пробвам да се направя торч. Так ще излезем се. Та... Кой имаме сам? О, не. О, айран, хора, айран. Дай то, че бъде честа. Моя грешка. Крафтинга и... Абе, какво се занимавам сега? Хич не ми трябва крафтинг. Аз мога да се направя крафтинг тейбъл нов. Я да взема да се върна. Ето. Добре, че се обърнах. Така. Да. Тъман за една печка. Не, на другата страна. Не, чай, къде беше? Да. О, въглища. Веднъж намерих, изкопах с цял стак въглища и цял стак айран, ама така не намерих даймонд. Късах се да търся и в крайна сметка намерих само едно купче с даймонд. Ама иначе айрана много лесно го намирам. И въглищата. Те най-лесно се намират, де, ама най-честичко ги учвам. Много са малки купчета. Тъй сега дайте да отиваме. Не, чакай, аз точно на място бях пак. Сега ни паднем пак. То не е много айрана, ама айран, нали? Не е много, но поне е нещо. Там кое имаме? И нищо. Сега ще трябва да обработваме един крафтинг. Аре, бе. Прави ми крафтинг тейбъл, бе. Да. Аз не виждам нищо. Аре, бе. Много добре. Най-сетне. Супер, тук имаме неща. Първо да ги оберем, пък после ще видим. Ако трябва, тук ще живеем. Хубави неща намерихме. И... още един. Та, за сега това ще бъде от мен. Надявам се да харесате клипа ми. Съжалявам, че е толкова кратък. И
че изглеждам така. Харесайте клипа, абонирайте за канала ми, очаквайте новия клип, защото със сигурност ще правя поредица. И до скоро!